Здравейте! Днешното видео ще бъде в две части. Първата част е какво да направим, когато задавим резачка или косачка. Принципа на действие е един и същ. Няма значение каква е машината, дали е Штил, Husqvarna, китайска машина. Принципът е един и същи, за да вкарате машината в работно състояние. Втората част ще бъде как да заземим нашите машини, така че да са подготвени за работа за в бъдеще. Имаме два примерни модела. Първият е 181, вторият е KM131, комби система на Штил. Резачката е профилактирана, заредил съм я с гориво. Да започваме. Взимаме тестовата 181. Повечето модели на Штил, лостът има 4 състояния. Както виждате тук, имаме смукач. Предпазител, спусък, даваме си най-долно положение, пускаме. Това ви е смукачът. В добро състояние на машината, когато я дръпнем 7-8 пъти, машинката припуква, угасва. Даваме си полусмукач. Дърпаме, тя започва да се форсира. Изчакваме 20-25 секунди някъде, може би и 30, ако е по-студено времето. Веригата да набере хубав оборот, машината да дигне също така обороти. Когато вече това нещо се случи, с подаване на газ, тя автоматично се минава на работно положение, нагоре гасим. Когато машината вече е загряла, просто си даваме положение 1, работно положение. Така. Задавянето на самата машина става предпазител, спусък, най-долно положение. Дърпаме 7-8 пъти, машината припуква, угасва, но ние не я чуваме. Пак казвам, случват се. Да задавим самата машина. Предпазител, спусъка и най-долно положение. Дърпаме 7-8 пъти, машинката припуква, угасва. Предполагам, че тази ще запали по-бързо, защото съм я палил преди 2 часа някъде. Да, нормално. Сега, вместо да върнем лоста нагоре, ние го оставяме на смукач. Машината не пали. Какво правим? Махаме си декоративният капак и махаме свеща. Лекичко, да не изтръгнем самата лула. Както виждаме, свеща е зацапана. Взимаме си запалка. Обгаряме самата свещ. Подсушаваме. И за всеки случай аз ги обгарям още един път. Второто нещо, което правим, е да обърнем машината по този начин. Дърпаме. Осем 10 пъти някъде, за да може да изкара горивото. Както виждате, горивото от самият цилиндър. Завиваме си свеща. При малките машини самото стартиране на задавена машина е лесно, защото компресията на самия двигател не е чак толкова голяма. Процедурата е следната. Давате си, ето тук, работно положение. Предпазител, спусъка, за да може да отвори клапата и да засмуче много въздух. И дърпате. Сега ще покажа. Аз правя следното. Хващам с лявата ръка, за да може
да натисна спусъка на газта. Тук застъпвам с коляно и с дясната ръка ръкохватката. При дърпане машината ще изпуши. При дърпане и палене на машината е нормално тя да изпуши, в смисъл изкарва двутактовата смес, която е останала в самия цилиндър. Но наистина е важно тази ръкохватка тук и самата машина да остане застопорена за самата земя. Когато свещта е сравнително нова, може да си обгорите и да си я подсушите. Когато свещта е работила по-дълго време, препоръчвам да се смени с нова. Дойде време и на втората част, заземяването на машината. Първото нещо, което препоръчвам, е да се източи горивото. Така, източваме си го хубаво от резервоара. Това е цветът на горивото, разредено 50 към 1, 20 мл масло на 1 литър гориво с обикновеното щилското масло, червеното, което е. Първото нещо, което трябва да направим, предпазител, спусък, даваме си машината на смукач. Машината ни е поставена на смукач, дърпаме, докато припука и угасне. След това си даваме на полусмукач. Дърпаме, тя започва да се форсира. Така, машината угасна поради липса на гориво. Даваме си отново смукач. По този начин източваме горивото от резервоара и от карбуратора. Другото нещо, което трябва да направим, за да заземим самата машина, е да прегледаме нашите филтри. В този случай филтърът е добре, няма да го сменяме. Когато филтърът е леко зацапан, обдухайте го или при възможност го изперете. Когато филтърът е много зацапан, сменете го с нов. Следващата стъпка е да сменим горивният филтър. Отваряме си капачката и с дадена кука просто вадим горивният филтър. Махаме го и го сменяме с нов. По този начин машината е заземена и когато дойде време да работите с нея, просто наливате гориво, палите я и започвате да работите. Процедурата е сходна. Източваме си горивото. И тук не трябва да палим самата машина, ами от мехчето на самият карбуратор просто си го напомпваме, докато започва да смуче въздух. Машината засмука въздух, което означава, че вече няма гориво в самият карбуратор. Тук също си вадим горивният филтър с куката. Имайте в предвид, че на различните модели косачки и резачки филтрите са различни. Имате този с голямата глава, който е предназначен за резачките, и ето тези малките, които се монтират на повечето косачки и тримери. Обърнете внимание при ваденето какъв ви е филтъра и вземете точно такъв, защото ако филтърът ви е подобен, но вземете с голямата глава, когато го сложите на маркуча,
мъркуче се цепи, случвало се е доста пъти, и филтъра пада в резервоара. Оттам нямате филтър и започва да засмуква всичките боклуци от горивната смес и да ги бута в карбуратора. Внимавайте какви са ви филтрите. Въздушният филтър е една от най-важните части на самата машина. Когато е в това състояние, препоръчвам да се смени с нов, за да може да има хубаво просмукване на въздух през самият карбуратор и да не влизат замърсявания в цилиндърът. Слагаме си нов филтър и по този начин заземяваме машината. Свещите на самите и резачки, и косачки са два вида. Тази е по-голямата, тази е по-малката. Обърнете внимание вашата машина с каква запалителна свещ е. Така, при КМ-ите и другите 4-тактови двигатели на щил, заедно с горивният филтър, заедно с свещта, се сменя и гарнитурата на клапаните. Прави се реглажа на самите клапани, за да може машината да е в изправно състояние. Това беше и заземяването на нашите машини. Надявам се да съм бил полезен. Ако клиповете, които правя, ви харесват, абонирайте се и да продължаваме напред.